Вие днес ще получите вашите дипломи. Да, те са ваши. Но те са плод на труда на много хора. В тях се оглежда и любовта, и отговорността, и нервите, и емоцията на вашите учители. И сега ще ви кажа по учебен план, защото всеки от вас има своите любими учители, естествено, учителя, когото ще запомни, своите страсти и пристрастия. Но госпожа Блажева, госпожа Владимирова, госпожа Речникова, Кацарова, Пеева, господин Георгиев, Проденова, Ирунова, Гаджалова, Тончева, господин Немов, госпожа Върбанова, продължи госпожа Хаджиева, госпожа Маринова, господин Кисьов, господин Никол, госпожа Куклева, госпожа Кузманова, госпожа Йочева и госпожа Костова. Много ви моля да се изправите, учителите ви са зад вас. Сега заедно да аплодирате всички тях. За това, което сме направили за вас. Освен това, което са направили вашите учители, естествено не може без подкрепата на родителите. И те с своята обич, разбиране, всеотдайност също са градили и ще продължават да градят вашите успехи. От името на родителите и от името на училищното настоятелство, нека чуем посланието на госпожа Елена Николова.